Стадото от хора продължава с всекидневните си навици. Но за някои това движение внезапно е спряло. Едно преброяване би показало, че няколко членове на нашата постоянно растяща общност липсват, а следите от тях също бързо изчезват. Номер 20. Джерами Висневски е жител на Техачапи, Калифорния, който работи в националния парк Гранд Каньон. Известно е, че 41-годишният има 3 деца, едно от които посещава училище в Аризона. Според семейството му, по-специално сестра му Аманда, рутината на Джерами се състоява в това да напуска дома си в Техачапи, да оставя дъщеря си в Юма, Аризона, а след това да се отправя към Гранд Каньон за работа. Но на 10 февруари 2026 година графикът не беше такъв, какъвто трябваше да бъде. Джереми щеше да започне пътуването си към работното място 2 дни преди да трябва да започне, което не беше необичайно за него. Гранд Каньон беше доста далеч и той щеше да има нужда от време, за да се настани. Но 12 февруари дойде и отмина. А работодателят на Джереми не го беше виждал или чувал. Загрижен за състоянието му, той поискал проверка, а това в крайна сметка уведомило семейството му, че Джереми е изчезнал. Не беше необичайно да не чуват от него от време на време, заради неговия график 7 дни работа и 7 дни почивка. Но той винаги поддържаше връзка с 3 си деца, нито едно от които не беше чувало от него след 10-то число. Този аспект беше особено нетипичен и накара семейството му да започне да проследява стъпките му, надявайки се да свържат отделните моменти. В деня, в който напусна Техачапи, Джереми кара до Юма, оставя дъщеря си и се отправя към Блайт, Калифорния, където трябваше да купи камион от приятел. Според приятеля, той напуска Блайт около 22:30 часа и започва пътуването към Гранд Каньон, но така и не пристига там. От тогава Джереми не е бил виждан и никой не е имал вест от него. Близките му казват, че е много необичайно за него да не поддържа връзка, което ги кара да вярват, че изчезването му не е било доброволно. Според Аманда, брат й би поел по магистрала 96 към Нидълс, после по I-40 при Кингман или Паркър към Хавасо, а оттам щял да пътува до Уилямс, Аризона. До 16 февруари семейството вече е подало сигнал за изчезването на Джереми в местното полицейско управление, което незабавно започва разследване. Те открили, че мобилният му телефон е бил изключен, което е попречило на властите да използват методи за проследяване, за да го открият. На 19 февруари, 3 дни след като семейството научава за изчезването му, полицаи попадат на бял Форд F-250 от 2008 година. Той е бил открит в Паркър, Аризона, след като 5 дни по-рано е бил изтеглен от района на Постън. Според твърденията, той е бил открит изоставен край Агнес Роуд в района на моста Агнес Уилсън Роуд, близо до река Колорадо между Паркър и Блайт. Потвърдено е, че Форд F-250 принадлежи на Джереми, но той все още е в неизвестност. Откритието доведе до претърсване на района около Агнес Роуд, но не бяха намерени никакви следи за местонахождението на изчезналия мъж. Полицията и семейството се обърнаха към обществеността с молба да съобщават за всичко необичайно в района и да прегледат записите от охранителните си камери в домовете и търговските си обекти, с надеждата да открият възможна следа. Джереми Висневски е описан като бял мъж с кестенява коса и лешникови очи. Висок е 5 фута и 10 инча и тежи около 175 паунда. Той има няколко татуировки, включително татуировка на китара на лявото си предмишница и числото 88 на лявото си рамо. Според съобщенията за последно е бил видян облечен с тениска, дънки и или работни бутуши, или черни маратонки DC. Когато напуска Юма, той е носил свитшърт с качулка с надпис "Ти си достатъчен" отпред. Няма потвърдени сведения, че някой е виждал Джереми откакто е изчезнал, а семейството е отчаяно за отговори. Те продължават да работят в тясно сътрудничество с властите, надявайки се, че някой знае нещо. Информация относно изчезването или местонахождението на Джереми може да бъде предоставена на шерифската служба на окръг Ривърсайд на телефон 800-950-2444. Алтернативно, подателите на сигнали могат да предоставят информация чрез горещата линия Missing in America на телефон 844 MIA Lost. Номер 19. Какво се е случило с Грегори Гилбърт Трис? Този въпрос циркулира в общността на Сапулпа, Оклахома от 2022 година, когато Грегори мистериозно изчезва без следа. Тогава 52-годишният живееше в Тълса и имаше 2 деца със съпругата си Били. За съжаление, именно по това време той получава обезпокоителна диагноза. Грегори се бореше с 4-ти стадий на Нехочкинов лимфом, което изисква ежедневен прием на лекарства. Тази тревожна история започва с нещо толкова просто, като риболовен излет, организиран от братът на Грегори. Беше вечерта на 23 юли 2022 година, когато той напусна дома си заедно с брат си и приятелката на брат си.
Докато пътуваха към Сапулпа, пътуването внезапно спря, когато колата изведнъж се повреди някъде в Дженкс. На следващата сутрин тримата успяха да си намерят превоз и бяха оставени в къщата на майката на Грегори, която се намира западно от Сапулпа на улица 111-та юг, между 193-та западна и 209-та западна авеню. Точно тук братята и сестрите стояха на имота и наблюдаваха как брат му се отдалечава по близката пътека, където в последствие изчезва и никога повече не е видян или чут. След няколко часа, без никаква следа от болния мъж, братът и приятелката му тръгнали по пътеката, само за да открият маратонките Nike и дънковите шорти на изчезналия мъж, оставени на близка пейка. 4 изтощителни дни по-късно Грегори най-накрая бил обявен за изчезнал в шерифската служба на окръг Крик, което предизвикало мащабна издирвателна операция. Полицията координира няколко издирвателни операции с помощта на кучета и дронове, обхващайки площ от 30 до 40 акра в района, където Грегори е бил видян за последно. Тези усилия не дадоха резултат и не се появиха нови улики, които да насочат разследващите в правилната посока. Изчезналият мъж е друг човек с няколко отричителни белега, включително татуировки с имената Кира и Свей от лявата страна на гърдите си. Буквата С минава през белег. Грегори има и друг белег от дясната страна на гърдите си с видим порт. Той изчезна заедно с портфейла си, телефона, ключовете и предписаните лекарства, което подсказва, че може да се върне. Но през последните 3 години няма никаква следа от Грегори Трис. Номер 18. Габриел Рошел Дейвис, родена на 2 ноември 1999 г., е жителка на Норт Литъл Рок, Арканзас и обичан член на своята общност. Според майка й, Габриел има пирсинг на носа и пирсинги на ушите. Тя има малка червена татуировка на сърце на лявата си буза, думата Асион на вътрешната страна на дясната китка, името Тейлър за лявото си ухо и голяма роза на лявата си ръка. Според Busted Newspaper, Габриел е била арестувана на 9 януари 2026 г. по обвинения, свързани с нарушаване на ограничителна заповед и е била настанена в затвора на окръг Пуласки, след което е била освободена. След краткия си престой в ареста, Габриел става обект на продължаващо разследване за изчезнало лице, което започва през нощта на 18 февруари 2026 г. На този ден 26-годишната е видяна за последно в Норт Литъл Рок, където според съобщенията е забелязана да се качва в кола с непознат човек, който я е закарал до бензиностанция, намираща се на Пайк авеню и 16-та улица. Тя слиза от колата на 17-та и Пайк и тръгва пеша към 19-та, където разговаря с друг непознат човек. Според свидетели, било е 10 вечерта, когато тя се приближава до бял или сив експедишън. Не е известно какви думи са били разменени, но разговорът завършва с това, че Габриел се качва в колата, вероятно за да стигне до друго място. След тази среща обаче, младата жена не е била виждана и никой не е чувал нищо за нея от тогава, което предизвиква тревога сред близките и общността. Майката на Габриел се обърна към социалните мрежи, след като съобщи за изчезването на дъщеря си в полицейското управление на Норт Литъл Рок на 20 февруари. Тя обясни, че въпреки настояването си, че случаят е спешен, отделът не е издал никакви сигнали и написа в публикация, че няма да чака властите да разпространят информацията за изчезналата й дъщеря, а вместо това ще поеме нещата в свои ръце. В публикацията си майката описа всичко, което можеше за Габриел, която нарича Габи. Изчезналата жена беше описана като човек от смесен произход, с кестенява коса и кафяви очи. Тя е висока 5 фута и 2 инча и тежи около 120 паунда. Тя има няколко татуировки, като най-окачителната е малкият контур на червено сърце под лявото й око на лявата й буза. Последна е била видяна облечена с черен къстоп, черно долнище, на анцук и чехли без чорапи. Обстоятелствата около изчезването й са без съмнение необичайни и нетипични според майка й. Няма съобщени свидетелства за забелязване на превозното средство, свързано с изчезването й, нито е идентифициран шофьорът. Няма потвърдени свидетелства за нея след изчезването, а ситуацията й става все по-спешна с всеки изминал ден. Полицейското управление на Норт Литъл Рок призовава всеки, който има информация относно това изчезване, да се свърже с тях. Службата може да бъде потърсена на телефон 501-758-1234 с номер на случая 202 милиона 616 хиляди 909. Номерът на случая на Габриел в Намус е МП-156. МП-156 387. Номер 17. На 9 март 2007 година 20-годишната Джейми Харпър напуска дома на майка си в Пакстън, за да отиде на парти в Мейпълвуд Естейтс трейлър парк в Рантул. Нейният приятел уж я оставил там сама, твърдейки, че имал, цитирам,
неща за уреждане. Джейми планирала да пренощува у приятелка след партито, но за последно е видяна да напуска партито в 4:30 сутринта. И никога не е пристигнала в дома на тази приятелка. Майката на Джейми е обявила за изчезнала седмица по-късно, след като приятелката, която трябвало да я прибере, така и не се появила. Всички вещи на Джейми, включително ежедневните и лекарства за епилепсия, били оставени. Полицията първоначално разпитала приятеля й, но го уневинила. Анонимен сигнал, че Джейми е предозирала и тялото й е в Доктаун, доведе до претърсване на района, но не бяха открити доказателства и сигналът беше отхвърлен като шега. Разследващите отбелязаха зловещи прилики между случая на Джейми и изчезването през 1997 година на 19-годишната Хедър Цимерман, която също изчезнала от парти в Рантул. Полицията има едно и също неоповестено лице, представляващо интерес за разследването и в двата случая. 30-годишен мъж, за когото се съобщава, че е бил видян да напуска партито с Джейми. Той беше разпитан, но отказа тест с детектор на лъжата и след това напусна щата. Екстрадиран обратно в Илинойс по обвинение в кражба с взлом. По-късно той поиска адвокат, когато отново беше разпитан за Джейми. При обиск на имота на баща му през октомври в 2007 година бяха открити частично изгоряло ведро, предпазен колан с жизнени течности и дрехи, но нито едно от тях не беше категорично свързано с нито една от изчезналите жени. Лицето, представляващо интерес, в момента изтърпява 20-годишна присъда за утежнено домашно насилие и ще има право на условно освобождаване през 2031 година. Към 2025 година няма извършени арести. И както Джейми, така и Хедър продължават да са в неизвестност, като престъпление не е изключено и в двата случая. Номер 16. Франки О'Колър е 26-годишен мъж от Кемпсфорд, Есекс, Англия. Ограничена информация е предоставена относно миналото му и личен живот. Описване като европейт, висок, 5 фута и 7 инча със слабо телосложение. Той има сини очи и кафява коса. А за Франки се казва, че има татуировка с думата «Нан» на лявата си китка. Той е обичан член на общността и отсъствието му тревожи не само семейството му, но и обществеността. Според публикации в социалните мрежи, направени от полицията в Есекс и близките му, Франки не е бил виждан или чуван от 3 април 2026 година. Той не се е прибрал у дома, нито е имал контакт с семейството или приятелите си, което предизвика широка паника и интензивни издирвателни действия. Въпреки усилията обаче, не са се появили никакви следи относно странното изчезване или обстоятелствата около него. Не е известно какво е довело до изчезването на Франки или къде е бил видян за последно. Властите предполагат, че той може да носи черно палто или да има черно палто със себе си. Семейството му твърди, че той има връзки с района на Брайтън и може да използва железопътната мрежа, за да пътува до там или на друго място. Точните обстоятелства около събитието остават неразкрити. Не е уточнено дали семейството му смята, че изчезването е характерно за него или дали просто да си тръгне е нещо, което Франки е правил преди. Без значение дали е бил известен с това или не, отсъствието му предизвика широко разпространено безпокойство, което подсказва, че нещо в тази ситуация може да е необичайно за този човек. Местните власти призоваха общността незабавно да се обади в полицията, ако види Франки или знае къде може да се намира. Той не е определен като лице в риск, но въпреки това намирането му е от изключителна важност. Семейството и полицията в Есекс призовават обществеността да се обади на 999 и да посочи номер на случая 1260 от 3 април, ако имат информация относно местонахождението на Франки или някакви улики и сигнали, които биха могли да доведат до неговото откриване. Номер 15. В Арлингтън, Тексас, беше домът на Мануел Чавария, синът на Лидия и Мануел Сеньор. Не се знае много за миналото му, но според повечето хора той е имал обикновено възпитание без значими сътресения. Но през март 1997 година нещо се пречупи в Мануел и той започна да пие много и да спи дълги периоди от време. Тези внезапни промени притесниха хората, които го познаваха, защото според съквартиранта му и майка му те бяха напълно нетипични за него. Около това време 25-годишният започна да изглежда видимо болен, до такава степен, че майка му го попита дали не употребява наркотици. Мануел отрече да е употребявал нещо друго, освен алкохол. Болният външен вид, внезапният алкохолизъм и дългите периоди на сън без съмнение бяха повод за притеснение, като мнозина се чудеха какво може да е довело до това положение. По това време младият мъж работеше в ресторант Хариган, който също се намира в Арлингтън. На 31 март той трябваше да присъства на среща на работното си място.
Около 18 часа същата вечер Мануел напусна дома си с частично грундираната си Honda Civic с червени ивици от 1987 година и тръгна към ресторанта. Изглежда, че той никога не е стигнал до срещата и е изчезнал малко след като е напуснал дома си, без повече да бъде видян или чут отново. Когато работодателят му не успя да се свърже с него същата вечер и в следващите дни, той съобщи за изчезването на Мануел в полицейското управление на Арлингтън. Първоначалното разследване установи, че при напускането на дома си изчезналият мъж не е взел със себе си никакви лични вещи. Освен това откритие, не бяха намерени други улики или доказателства, които да насочат към местонахождението му или да предполагат престъпна намеса. Следващата следа от Мануел нямаше да се появи още известно време. На 17 май Хондата най-накрая беше открита. Тя беше намерена изоставена край Farm Road 2119 в окръг Кълбърсън, Тексас, в частен имот. Собственикът на имота случайно попаднал на автомобила и веднага се обадил в шерифската служба. Разследващите установиха, че ключовете все още са в контакта. Прозорците били свалени, а на мястото нямало абсолютно никаква следа от Мануел. Тогава беше направено обезпокоително откритие. В задната част на колата имаше кутия за огнестрелно оръжие, заедно с няколко разпръснати гилзи наоколо. Сред предметите имаше също пакет цигари, празна рамка за снимка и 6 празни бутилки. Последва претърсване на района, като полицията вярваше, че ще открие тялото на Мануел и липсващото огнестрелно оръжие. Въпреки интензивното претърсване, не се появиха повече следи. В офиса полицията успя да проследи огнестрелното оръжие и установи, че то е било закупено от Walmart в Бедфорд, Тексас, само няколко дни след изчезването на Мануел. Разследващите обаче не успяха да установят кой е закупил оръжието, дали това е бил Мануел или някой непознат. Майката на изчезналия мъж вярвало, че синът е тръгнал към района в търсене на бившия им дом, намиращ се в Пекус, твърдение, което остава недоказано. Въпреки издирването там, спасителните екипи отново не откриха нищо. Защо Мануел би искал да отиде до дома, остава неизвестно, но се подозира, че може да е станал жертва на престъпление по пътя си натам, ако това е била неговата цел. Роднини и приятели не вярват, че Мануел би си тръгнал без предупреждение или би направил нещо, с което да си навреди. Изминаха 28 години, откакто Мануел изчезнал онази вечер, изпарявайки се от лицето на земята и оставяйки след себе си мистерия. Номер 14. 34-годишната Кристин Уилдс е жителка на Ню Орлианс, Луизиана и е обект на продължаващо полицейско разследване след странни обстоятелства, които доведоха до обявяването й за изчезнала. Ограничена информация за живота и миналото й е била оповестена публично, но семейството й твърди, че мълчанието й е нетипично и е повод за притеснение. Те се притесняват за нейната безопасност и вярват, че тя може да е в опасност. На 23 март 2026 година Кристин шофирала своя Линкълн MKX SUV от 2009 година в участъка на Оливър Уайт Авеню около номер 3000, близо до Abundant Street в Ню Орлианс. Превозното средство, което има видими повреди в задната дясна част, е било забелязано в района между 3 и 4 часа сутринта. Същата сутрин, където Кристин е спряла, за да вземе тогава неизвестно лице, което в последствие е идентифицирано като Макартър Маки. Точно след като е взела Маки, Кристин и нейният SUV изчезват, което кара семейството й да я обяви за изчезнала и предизвиква мащабно разследване. Това доведе до изявление от страна на детективите, че изчезналата жена може да е изложена на висок риск от експлоатация или сериозна физическа вреда. Изявлението беше направено след разследване, което разкри самоличността на пътника, когото Кристин е взела този ден. Според докладите, 42-годишният Маки има обширна документирана история на насилие и беше посочен като лице, представляващо интерес по случая с изчезването. Властите впоследствие научиха, че и тя е била обявена за изчезнала приблизително по същото време, когато Кристина изчезнала. Няколко дни по-късно шерифската служба на окръг Лоренс разкри, че Маки е бил задържан от 3 април 2026 година. Твърди се, че той е задържан заради пробацията във връзка с предишно обвинение. Полицията на Ню Орлианс заяви, че този човек е бил последният, който е видял Кристин, когато тя го е взела на 23 март. Не е известно дали е бил разпитван или разследван, след като е бил задържан във връзка с текущия случай. Кристин все още е в неизвестност и разследващите все още се опитват да установят каква роля може да е изиграл той в нейния случай. На 31 март отделът за специални жертви беше предназначен по случая, за да разследва случая на критично изчезналата Кристин Уилдс. Тя е описана като афроамериканка, висока 5 фута и 7 инча и с тегло около 160 паунда. Последно е била видяна облечена с червена риза, сини денки и чехли с чорапи.
Информация относно изчезването им може да бъде предоставена на детективите от отдела за специални жертви на телефони 504-6585-267 или 504-6585-523. Номер 13. Колин Парис е родена през 1982 година в семейството на Ник и Нанси, където е единствено дете. Детството й беше изпълнено с любов към танците, пеенето и спорта. Амбициите й никога не отслабваха, дори когато стигна до гимназията. И през септември 2000 година посещаваше летни курсове и работеше за получаването на диплома за средно образование. Колин беше на 18 години през тази година и работеше като хостеса в ресторант в Понтейшън, Флорида, през свободното си време. През септември Колин също беше закупила самолетни билети, които щяха да я отведат в Колорадо за декемврийската й ваканция. Но тези билети никога нямаше да бъдат използвани. Младата жена никога не получи дипломата си за средно образование, нито пък замина на планираната си ваканция. Това е така, защото Колин Елизабет Парис беше изчезнала. Около 15 часа на 30 септември Колин беше видяна за последно в дома на семейството си, близо до булевардите Фламинго и Сълрайс. Според твърденията, Колин получила телефонно обаждане от неидентифициран обаждащ се, който рязко заявил, че тя отива в Корал Спрингс, за да хапне нещо, и напуснала дома. Докато Колин излизаше през вратата, тя обеща, че ще се върне между 17:30 и 18 часа същата вечер, точно на време за планираното семейно посещение на мача на Марлинс. Но тя така и не се прибра. Пропусна мача на Марлинс и никога повече не беше видяна или чута. Колин напусна дома си с бялата си Mazda MX-6 от 1994 година с регистрационен номер D48PE, която беше открита едва почти седмица по-късно, когато започна разследването. Превозното средство беше изоставено на паркинга на търговски център в Тамарак, близо до Макнап Роуд и Пайн Айланд. Органите на реда се стекоха на мястото, но не откриха никакви признаци на престъпление там. Колин остави няколко от вещите си у дома в деня, в който си тръгна, като взе само мобилния си телефон и чанта, които не бяха открити на паркинга, където колата й беше намерена изоставена. Превозното средство също беше заключено, а прозорците вдигнати, което подсказва, че тя може би е излязла сама от автомобила, заключила го е и след това е изчезнала безследно. Полицията не откри никакви пръстови отпечатъци по външната част на Маздата, вероятно поради скорошните дъждове. След като разпитаха семейството по-подробно, детективите научиха, че Колин обичала да играе билярд в спортен бар, известен като Bull & Q, който се намира в този конкретен търговски център. Родителите й обаче не можеха да разберат защо би отишла тук точно в този ден, без предварителни планове след зловещото телефонно обаждане. Властите сметнаха Bull & Q за друг фокус на разследването, но никога не разкриха дали тук е намерено нещо важно или интересно. След това, докато продължаваха да разпитват още роднини, най-накрая откриха лице, представляващо интерес. Човекът беше чичото на Колин, който уж и бил предложил да й помогне да си намери работа като модел, по-специално за бельо. Когато детективите го попитаха дали е готов да се подложи на детектор на лъжата, той отказа, което само засили подозренията срещу него. Въпреки това, той продължи да отрича, че има нещо общо с мистериозното изчезване на Колин. През следващите 4 години родителите на изчезналата жена оставяха съобщения на мобилния й телефон, надявайки се, че един ден тя ще им отговори. В крайна сметка те взеха решение да спрат да плащат за устройството, но продължиха да предлагат награда, използвайки парите от застраховката живот и средствата за обучение на Колин. Наградата по това време достигна до $30 000 за всякаква информация, която би довела до местонахождението на дъщеря им и кой е неизвестният убиец. Властите се колебаят да повярват, че Колин е напуснала по собствена воля, но все още не са сигурни за точните обстоятелства около случая. Странно е, че младата жена има и няколко отличителни белега, включително множество татуировки и пирсинги. Тя има пеперуда на кръста си, китайски иероглифи на глезена и татуирана лента около другия глезен. Тя има пирсинги на ушите, езика и пъпа. Нито една от тези характеристики не се среща в случаите на неидентифицирани жени, което ни кара да се чудим какво всъщност се е случило с Колин. Номер 12. Според членове на семейството на жителя на Далас, Тексас, Партрей Едмъндс, той има обширна документирана история на психични проблеми. Освен тази кратка информация, не се знае много за него публично, включително къде работи, какви са отношенията му или какви са условията му на живот. Но това, което знаем за 40-годишния мъж, е, че той е изчезнал и предвид високия му рисков статус, намирането му е изключително спешно.
Случаят на Партрей Едмъндс започва в дома му в Далас на 21 февруари 2026 година. Не е известно кой е бил там по това време или кой е станал свидетел на внезапното изчезване, но някой е наблюдавал как жителят спонтанно напуска дома си. Начинът, по който той напусна, не показваше никакви признаци на предварително планиране или каквито и да е следи за това на къде отива. Но едно е сигурно – той не се е върнал. Съобщава се, че изчезналият мъж е напуснал внезапно пеша в неизвестна посока, оставяйки личните си вещи и превозното си средство. Още повече усложнява случая липсата на мобилен телефон у Партридж, което обезсмисля усилията за проследяване на устройство, които биха позволили на властите да съставят дигитална карта на неговите движения. От сутринта на 21 февруари той не е осъществил никакъв контакт с семейството, приятелите или познатите си. Всякакви следи за това къде може да е отишъл продължават да убягват на органите на реда. От тогава полицейското управление на Далас класифицира случая като високо рисков, като обяви Партрей за уязвим възрастен. Преследващите смятат, че изчезналият мъж се придвижва пеша чрез системата за бърз транзит на Далас, известна като DART. Те предполагат, че той може би се опитва да стигне до някои райони с висока гъстота на населението. Семейството на Партридж се опасява, че той може да преживява дезориентиращ епизод, който го прави неспособен или нежелаещ да се идентифицира пред хората, включително и пред властите. От тогава детективите са прегледали записите от охранителните камери на няколко бизнеса в района, от който той изчезна, с надеждата да определят точен маршрут. Това усилие досега се оказа безплодно. Сега отделът разчита основно на помощта на гражданите. Майката на Партрей, Даян Едмъндс и други членове на семейството също са се обърнали към общността, използвайки и прилагайки всички възможни средства, за да разпространят информация за сина й, както дигитално, така и физически, за да държат името му на преден план. Близките продължават да се надяват, че Партрей скоро ще бъде намерен, докато мащабните усилия за издирването му продължават. От тогава той е добавен в базата данни на НАМУС под номер на случая MP156071. Партрей Едмъндс е описан като афроамериканец с черна коса и кафяви очи. Той е висок 5 фута и 5 инча и тежи около 150 паунда. Не е известно с какво е бил облечен по време на изчезването си, но информация относно този изчезнал човек може да бъде предоставена на полицейското управление в Далас на телефон 21-467-14268 с номер на случая 027. 2026, номер 11. През последните 3 години семейството на Стейси Анет Кроуфорд активно публикува молби в няколко социални мрежи, надявайки се, че някой я е видял. Историята на Стейси започва на 21 юли 2022 година, когато тя е била на 44 години. Както се разказва, денят започнал като всеки друг, въпреки че голяма част от нейните движения остават неизвестни. Именно в този ден, около 21:00 часа, тя е видяна за последно в Уайтуейл, Тенеси. Доказателствата сочат, че тя е била в контакт с няколко души същата вечер, само минути преди да изчезне. Зловещо, червеният Chevrolet K1500 Tahoe на Стейси с тенесийски регистрационен номер P8232W изчезва заедно с нея. Не е ясно дали последно е видяна да го кара, когато напуска дома си, или автомобилът е изчезнал след това. Почти нищо не се знае за обстоятелствата около този странен случай, освен две неща. Че Стейси никъде не е била открита и че автомобилът ѝ също е изчезнал. Не е ясно кога или как е била обявена за изчезнала, но разследването започва едва почти месец по-късно. Първоначално властите смятали, че Стейси е изчезнала на 9 август заради очевидно погрешно разследване. Телефонните записи обаче по-късно показват, че Стейси е изчезнала 3 седмици по-рано. Докато разследващите се опитвали да разберат какво може да се е случило и как са стигнали до този момент, те откриват първата си следа. Това беше шевролетът на Стейси и той беше намерен на 2 септември, почти 2 месеца след като тя беше изчезнала. След като автомобилът беше намерен, полицията също арестува човек във връзка с случая с изчезването. Те закопчаха 49-годишния Рони Макфолс от Гилд, Тенеси и го ескортираха до килията му. По-късно срещу него бяха повдигнати обвинения за кражба на моторно превозно средство и манипулиране на доказателства. Според твърденията, Рони е бил в притежание на колата, но не е ясно как и кога я е получил. Той също така е бил в процес на продажба на автомобила, което е позволило на детективите да го открият. Връзката между изчезналата жена и мъжа, който имал колата й, остава неизвестна. Рони е посочен като лице, представляващо интерес по случая, но не е бил официално обявен за заподозрян. Още повече мистерия около изчезването добави съобщението,
че властите търсят втори човек във връзка с Стейси. Това лице е Барби Андерсън, с която детективите биха искали да проведат последващи разговори. След съобщението, Барби се е предала на властите, но по несвързана заповед за арест. В момента тя е в затвора на окръг Марион и предстои да бъде проведено допълнително интервю. Според твърденията са извършени още няколко ареста във връзка с случая, като самоличността на задържаните не е оповестена публично. Голяма част от събраните доказателства, които сочат за престъпление, също не са оповестени публично, което кара мнозина да се чудят и спекулират относно изчезването. Разследването все още продължава, но 3 години по-късно все още няма напредък. Номер 10. Дженифър Ремюарт е жителка на Обърн, Масачузетс. 47-годишната някога е работила за Reliant Medical Group. Тя е майка на едно дете и е много обичана от семейството си и цялата общност. Според членовете на семейството, Дженифър е била известна с това, че понякога изчезва от радара, но винаги се е свързвала отново с тях, особено с дъщеря си. Известно е, че тя пътува на дълги разстояния из страната и въпреки, че не беше особено необичайно Дженифър понякога да изчезва, този път имаше нещо различно в мълчанието й, защото то продължи няколко месеца. Най-дългият период, в който някога е била без контакт. Странните обстоятелства около изчезването на Дженифър започнаха да се разкриват през ноември 2025 година. Именно през този месец тя напусна дома си в Обърн, за да посети роднини, които живеят на улица Лайстър. Точно тук възникна неуточнен спор в дома, който доведе до бързото напускане на Дженифър от района. Тя напусна жилището с сивата си Toyota Camry от 2012 година с масачузетска регистрационна табела RS11JR. Семейството и приятелите й не се я виждали от този ден, но изглежда, че е поддържала контакт с тях след напускането си, макар и за кратко време. Последното съобщение, което семейството получава от Дженифър, е изпратено от лаптоп. Съобщението показва, че е загубила мобилния си телефон. Близките й не са чували нищо от нея от тогава. На 31 януари 2026 година последното забелязване на Дженифър ще бъде документирано в Сарасота, Флорида. Видяна е с камерито. По-късно, в средата на февруари, превозното средство е засечено от камери на влог някъде в Южна Флорида, но от тогава не е било виждано. Нито от свидетели, нито от камери. Дженифър беше официално обявена за изчезнала на 3 март тази година в полицейското управление на Обърн, които активно разследват случая. Семейството на Дженифър е дълбоко загрижено за благополучието на изчезналата жена, включително и нейният братовчет Антони Ремюарт. Той коментира, че са притеснени, че тя може да живее в колата си и може да няма никакви пари. Семейството също се страхува, че може да се е случило нещо много по-лошо. Антони предположи, че това не е първият път, когато Дженифър е заминала за друга част на страната. Но той отбелязва, че вярва, че има нещо различно и без съмнение нередно в тази конкретна ситуация. Всички, които познават Дженифър, са притеснени за нея и отчаяно искат да знаят, че е в безопасност. Описана е като жена с руса коса, висока 5 фута и 9 инча и тежи около 130 паунда. Информация относно изчезването на Дженифър Ремюарт може да бъде предоставена на полицейското управление в Обърн на телефон 508-327. С агенцията може да се свържете и чрез техния имейл адрес auburnmasspolice.org. Алтернативно, анонимни сигнали могат да бъдат изпратени чрез текст-а-тип на auburnmasspolice.org. Номер 9. Киана Кол, жителка на Бруксвил, Флорида, се бореше с проблеми с злоупотребата с вещества от 23 годишна възраст. 2019 година щеше да бъде 4-та година, в която тя се бори с това нещастно обстоятелство. Въпреки проблемите си, тя поддържаше редовен контакт с семейството си. До февруари обаче наркотиците щяха да станат най-малкият проблем на Киана. Няколко месеца по-рано, през октомври 2018 година, тя беше жертва на опит за убийство в условията на домашно насилие. Извършителят беше бившият и приятел Дюейн Уилямс, който уж я примамил в парка на улица Ръсъл и я нападнал. Уилямс в крайна сметка беше обвинен в опит за убийство втора степен и оказване на съпротива при арест. Тъй като Киона беше жертвата, тя трябваше да даде показания относно инцидента, които бяха насрочени за 11 февруари 2019 година. Но един ден преди да даде своите показания, 27-годишната Киона мистериозно изчезва, оставяйки след себе си своя 3-годишен син. В този ден Киона беше оставена на Shady Oak Villa Circle, където щеше да посети своя приятелка. Тя напусна жилището по-късно същата вечер, някъде около 23:00 часа. Тя тръгна по булевард Доктор Мартин Лутър Кинг Джуниор в посока към улица Броуд. В крайна сметка, тя изчезна от поглед и никога повече не беше видяна или чута.
Киона трябваше да вземе сина си от роднина на следващата сутрин, да го закара на детска градина и след това да отиде в офиса на щатския прокурор. Тя не стигна до нито една от тези места. Според роднина, изчезналата жена е получавала заплахи за живота си във връзка с свидетелските си показания. Това я изплаши и вероятно я направи много неохотна да го направи. Отсъствието на Киона в съда доведе до оттегляне на обвиненията срещу Уилямс, но той остана единственият човек, представляващ интерес за разследването за изчезването й. Особено след като беше на свобода под гаранция, докато чакаше процеса. Въпреки че разследващите подозират, че случаят е свързан с престъпление в случая, те откриха малко или никакви доказателства, за да повдигнат обвинения срещу някого във връзка с случая. Въпреки тревожната липса на напредък в разследването, семейството й твърди, че тя не би си тръгнала по собствена воля. Смята се категорично, че Уилямс има информация за местонахождението й и може да е замесен в загадъчното й изчезване. Номер 8. Лизандро Сартиаге има статут на постоянно пребиваващ и е влязъл законно в Съединените щати, след което си е намерил работа като земеделски работник. Преди няколко години 28-годишният е претърпял сериозна травма на главата, за която се твърди, че му е оставила трайни когнитивни проблеми. Въпреки инцидента, той продължил да работи, за да издържа семейството си. Близките му го описват като семейен човек, който има съпруга и дъщеря в родината си Мексико. Той е трудолюбив човек и работи в боровинковите полета в Хамилтън, Ню Джерси. Има дом наблизо. Известно е също, че понякога работи в Мейн по време на сезона на боровинките там. За Лизандро се казва, че има история на депресия, за която се нуждае от редовно лечение с медикаменти. Но мъжът е изчезнал без необходимите си медикаменти, което предизвика широко разпространена загриженост за неговото благополучие. На 27 февруари 2026 година Лизандро е бил видян за последно, когато е напускал жилището си в района на Лорел Авеню. Той е напуснал около 13 часа пеша, но никога не се е върнал у дома. От тогава никой не го е виждал или чувал. Според семейството, изчезналият мъж винаги е поддържал връзка с тях и мълчанието му определено не е било характерно за него и е било повод за безпокойство. Близките му настояха, че може да се нуждае от медицинска помощ и според съобщенията той е напуснал дома си без никакви лични вещи, включително телефона си. Никой не знаеше на къде е тръгнал или кога ще се върне. Изчезването се случи на фона на продължаващите мерки срещу имигрантите, което накара роднините да подозират, че може да е бил задържан, въпреки че има статут на постоянно пребиваващ. Саймън, братът на Лизандро, е проверил онлайн базата данни на имиграционните и митнически служби, за да види дали е бил задържан, но не е открил името му там. Според Саймън, местните власти са провели мащабно издирване в Хамилтън. Те претърсили гористите райони и съседните квартали, но усилията им досега не са дали резултат. С всеки изминал ден положението на Лизандро става все по-тежко. Въпреки че се вкопчват в нишките на надеждата, семейството му споделя, че е трудно да се прогонят лошите мисли. Братовчет му Тони коментира, че когато човек не се появява, започваш да си мислиш, че може и никога да не се появи. Полицейското управление на Хамилтън моли за съдействие от обществеността, като насърчава жителите да прегледат всички записи от видеонаблюдение, които имат от 27 февруари нататък, с надеждата, че някоя от тези камери е заснела нещо, което никой друг не е видял. Роднините се притесняват, че без лекарствата си Лизандро може да е дезориентиран и да не знае как да се прибере у дома. Описан е като мъж от латиноамерикански происход с черна уредяваща коса и кафяви очи. Висок е 5 фута и 7 инча и тежи около 175 паунда. По време на изчезването си Лизандро е имал къси мустаци и поддържана брада, която минава по челюстта и брадичката му. Изчезналият мъж е бил видян за последно облечен с сиво яке, сини дънки и кафяви работни ботуши. Информация, свързана с изчезването му и местонахождението му, може да бъде предоставена на полицейското управление на Хамилтън на телефон 6095 614 000 с номер на случая 26003 26 милиона 33 484. Той е вписан в базата данни на МУС под номер на случая МП-156. МП-156 171. Номер 7. Беше 16 април 1996 година. 17:00 часа в Едуардсвил, Пенсилвания, когато 81-годишната Анджела Кисло беше видяна за последно. Тя беше забелязана пред дома си в Гейтуей Манър, носейки малка чантичка за монети и ключ за апартамента си. Тези предмети подсказваха, че тя е възнамерявала да се върне у дома по-късно същия ден. Но Анджела така и не се върна и никога повече не беше видяна след този ден. Когато тя не се появи отново през следващите дни, съседите и членовете на семейството започнаха да се тревожат
и в крайна сметка беше подаден сигнал за изчезнал човек. Семейството отбеляза, че жената е имала психически проблеми, но вярваха, че би било нетипично за нея просто да си тръгне без предупреждение. Също така нямаше индикации, че тя е болна или има проблеми с паметта. Единственият признак, че нещо не е наред, беше притеснението на жената, че не може да върши нещата, които е вършила преди. Освен това, Анджела беше толкова здрава, колкото може да бъде на нейната възраст и не беше диагностицирана с никакви медицински проблеми. 2 дни след изчезването и разследващият екип реши да засили усилията по издирването, като използва следови кучета. Те бързо успяха да уловят нейната следа и поведоха водачите си до железопътния мост Блек Даймънд, където течеше река Саскоехана. След това проследиха Анджела още 15 метра надолу по течението, което доведе до щателно влачене и претърсване на реката. Разследващите останаха с празни ръце и не откриха повече следи за нейното местонахождение. Много хора намериха за странно това, че следата й беше открита в съвсем различна посока от тази, по която Анджела обикновено вървеше. Тя много обичаше да ходи пеша и не шофираше. Нейните маршрути основно включваха църквата Света Хедвиг на улица Зерби в Кингстън, която се намира на 1 миля от мястото, където следовите кучета бяха подали сигнал. Маршрутът й беше и в обратната посока на моста, така че как се озовала там, остава загадка. Полицията също извърши щателно претърсване на парк Кърби и дигата, която минава покрай него. Отново не беше открито нищо. Следващата следа се появи едва няколко дни по-късно и тя беше под формата на сигнал, че е била забелязана. Мъж се обади в полицията, твърдейки, че е видял жена, отговаряща на описанието на Анджела. Той обясни, че е забелязал на улица Кидър и булевард Уилкс-Баре в същия ден, в който е изчезнала. Когато я попитал дали има нужда от помощ, мъжът не получил никакъв отговор. Той описа жената като изглеждаща объркана и до някъде дезориентирана. Въпреки това, твърдението, че е била забелязана, никога не е било потвърдено, така че не е сигурно кого потенциалният свидетел е видял на улицата онази вечер. По време на разследването полицията също посети дома на Анджела, където намериха чантата й на пода, заедно с $200 в брой и нейната лична карта. Ключът и портмонето за монети на изчезналата жена останаха изчезнали заедно с нея. Без никакви следи или улики, полицията беше принудена да прекрати издирването, като обеща да го възобнови, ако и когато се появи допълнителна информация. От тогава насам обаче не е провеждано допълнително разследване на изчезването. Странното изчезване на Анджела остава също толкова необяснимо и днес. Не са открити други възможни сигнали, че Анджела е била забелязана. Няма и неидентифицирани жени, които да съвпадат с описанието й, а съдбата й остава неясна. Номер 6. Подобно на изчезването на Чав Симънс, не се знае много за Ванеса Брей, родена като Ванеса Рене Харис. Приятелите и семейството й я наричат Джеси, а преди изчезването си тя е живяла в Стигуър, Оклахома. Тя има няколко татуировки, включително буквите С и H на тила си, както и няколко мъжки имена на долната част на единия си крак. Случаят с Ванеса започна в началото на февруари 2026 година, когато семейството и приятелите й внезапно спряха да получават вести от нея. Всеки опит за контакт с нея оставаше без отговор. На 7 февруари роднини откриват бележка в дома на 38-годишната Ванеса, в която се казва, че тя ще отиде в Оклахома Сити, но не се обяснява защо или за колко време ще отсъства. 2 дни по-късно телефонът й директно препращаше към гласова поща. От тогава никой не е виждал Ванеса и не е чувал нищо от нея. От алеята липсваше нейният сребристо-черен Toyota Camry от 2013 година с оклахомски номер RFN 246, който беше споменат в доклада, за да могат полицията и обществеността да го търсят. 4 дни след необичайното изчезване, полицейското управление на Оклахома Сити съобщи, че са задържали Toyota Camry от 2013 година, която беше потвърдена като автомобила на Ванеса. Управлението съобщи, че автомобилът е бил задържан след спиране за проверка, но не е известно дали изчезналата жена е била зад воала или какво се е случило с нея, след като е останала без превозно средство. Граждани изразиха притеснение защо изобщо автомобилът е бил задържан, като това не е разкрито в доклада. Автомобил може да бъде задържан, ако шофьорът е без книжка, превозното средство е в неизправност, при безразсъдно шофиране, при подозрение за престъпление или ако шофьорът е бил арестуван. Но полицейското управление на Оклахома Сити не е потвърдило дали са били извършени арести по време на спирането и задържането на автомобила. Също така не са уточнили дали лицето, което са спрели, изобщо е било Ванеса Брей. За да се усложни още повече ситуацията, беше издадена заповед за арест на Ванеса за неявяване в съда по обвинения, свързани с незаконно притежание на контролирано вещество.
Заповедта беше издадена на 4 март, почти месец след изчезването й. Няма потвърдени сведения, че някой е виждал Ванеса от 7 февруари насам, а семейството й е нетърпеливо да я намери и да се увери, че е в безопасност. Изчезналата жена е описана като бяла, с червена или кестенява коса и кафяви очи. Тя е висока между 157 и 163 см и тежи между 64 и 82 кг. По време на изчезването си косата й е била подстригана до раменете и боядисана в червено. Информация, свързана с случая на Ванеса Рене Брей, може да бъде предоставена на шерифската служба на окръг Питсбърг на телефон 918-423-5858. Номерът на случая в агенцията е 26 260 130, номер 5. Не се знае много за миналото на Самюел Райзер, освен факта, че му е била присъдена попечителството над дъщеря му след развод. Беше 2010 година и 60-годишният мъж живееше в Глазгоу, Западна Вирджиния, заедно с 17-годишната си дъщеря, която учеше във военно училище. Според повечето хора животът вървеше добре и той изглеждаше сякаш няма врагове. Странните подробности около случая му обаче подсказват друго. Беше началото на декември и Самюел живееше сам, тъй като дъщеря му беше във военно училище. Той живееше в района на номер 300 на 3-та авеню, мястото, където за последно е бил видян около 17:00 часа на 7. Следващите дни той не се появи на работа в въглищните мини, което предизвика безпокойство сред работодателя и роднините му. Беше нетипично за Самюел да пропусне работа, особено без да се обади предварително. Притеснен за състоянието му, хазяинът отиде до дома, надявайки се, че наемателят му просто е настинал. Когато пристигна там обаче, той намери дома зловещо празен и на 11 декември беше подаден сигнал за изчезнало лице в шерифската служба на окръг Канала. При първоначалното разследване служителите научиха, че Самюел не е бил в контакт с семейството си от няколко дни, нито е бил виждан от някой от съседите, които споделиха, че това е много необичайно за него. Властите след това насочиха вниманието си към празния дом. Първо претърсиха външната част, като не откриха следи от взлом. Светлините все още бяха включени и можеха да чуят телевизора, който работеше отвътре. Тъй като не получиха отговор на многократните си почуквания, полицаите решиха да влязат в жилището. Все още не го знаеха, но щяха да попаднат на тревожна, неочаквана сцена. Веднага стана ясно, че в дома се е разиграл конфликт. Предмети бяха счупени или разхвърлени, а следи от телесни течности подсказваха за нараняване. Това също не изглеждаше като обир, който се е объркал. Нищо не липсваше, освен Самуел, чиято кола все още беше паркирана отвън. Веднага започнаха спекулации за престъпление и последва дълго разследване. След известно време полицията съобщи, че има 3 лица, представляващи интерес за разследването, но никога не разкри публично кои са те. Към 2025 година никой не е обвинен или арестуван във връзка с изчезването на Самюел Райзер, а заподозрените остават неразкрити в медиите. Говорител на разследващата агенция заяви, че не смятат, че мъжът е имал връзки с организираната престъпност или незаконна дейност, а по-скоро вярват, че каквото и да се е случило с него, е било значително по-лично. Номер 4. Не се знае много за миналото или личния живот на Час Симънс. Ясно е обаче, че той е бил много обичан от семейството и приятелите си, а изчезването му предизвика шок сред общността в Питсбърг, Пенсилвания. 30-годишният Час живее в района на Питсбърг и работи като готвач в местния Сиена Меркато. Ресторантът се намира в участъка на Пен Авеню с номер от 900. Той не беше там от дълго време. Всъщност, тък му беше започнал работа там малко преди да изчезне. Беше 8 март 2026 година, когато Час беше видян за последно да напуска работното си място между 1:30 и 3:30 сутринта. Той беше заснет от охранителни камери, докато върви към 6-та улица по Пен Авеню. Последното му забелязване беше на номер 342 на 6-та улица. Въпреки че не се беше появил на работа, Час поддържаше връзка с близките си и спря да отговаря на обажданията и съобщенията им едва 2 дни по-късно. Отсъствието и мълчанието му бяха нетипични, което накара семейството му незабавно да го обяви за изчезнал. Подробностите около разследването не са публично оповестени, но бюрото на полицията в Питсбърг предполага, че той може да е в опасност или изложен на риск. Час беше видна личност в общността, което направи отсъствието му още по-забележимо. Въпреки това, няма потвърдени сведения, че е бил забелязан. Близките му се сблъскват само с непоносима тишина вместо с отговори.
Информация относно изчезването му беше публикувана на страницата на бюрото на полицията в Питсбърг във Фейсбук, което предизвика коментар от човек, който твърди, че го е виждал няколко пъти в южната част на града, включително и в Маккийс Рокс, Боров окръг Алегени. Това е един от предполагаемите случаи, в които е бил забелязан, но това не е потвърдено. Въпреки че тези твърдения бяха проверени, местонахождението на Час остава неизвестно. А вече 5 седмици той не е в контакт с семейството си. Изчезналият мъж е описан като човек с черна коса и кафяви очи, висок е 5 фута и 7 инча и тежи около 150 паунда. Известно е, че носи козя брадичка и току-що си е подстригал косата преди изчезването си. Час има татуировка с името Елинда на врата си, а информация относно изчезването му може да бъде предоставена на полицейското управление на Питсбърг на телефон 4123237141. Номер 3. Била ли е Кора Крисмас Макгърк жертва на удушвача от Грин Ривър, известен още като Гари Риджуей? Това е въпросът, който държи мнозина в напрежение. От 1991 година, когато Кора изчезва при зловещи обстоятелства без никакво предупреждение. 22-годишната Кора е израснала в Чикаго, но по-късно се премества във Вашингтон след завършването на гимназията. След пристигането си там през 1986 година, тя си намира работа в магазина за подаръци на медицинския център към университета на Вашингтон. Тя също се записва в програма по електроинженерство в университета. След като се замесва с мъж, за когото се смята, че е свързан с наркотици в неизвестна степен, Кора напуска училище и напуска работата си. Не е ясно дали самата жена е употребявала наркотици или е имала подобни връзки като приятеля си. Въпреки това, като косвен резултат от тези събития, тя се превръща в поредния изчезнал човек в препълнената база данни. Беше началото на юли, когато тя изчезна за първи път, само за да се върне 2 дни по-късно, държейки се странно и предизвиквайки тревога. Лели я попита дали е добре, а Кора се усмихна и каза, че всичко е наред. Но следващото изречение щеше да докаже обратното. Тя инструктира Леля си, че ако нещо и се случи, трябва да се погрижи за децата й. След това на 12 юли младата майка на 3 деца напусна дома си в Сиатъл, Вашингтон и никога не се върна. Роднините не вярват, че тя би си тръгнала доброволно, като твърдят, че Кора може да е сполетяло нещастие. Известно време след като е съобщено за изчезването й, на неизвестна дата, колата на жената беше намерена изоставена на авеню Аврора, улица, която може да звучи познато на любителите на криминалните истории. Именно от това място беше известно, че душителят от Грин Ривър е взимал своите жертви. Гари Риджуей беше арестуван през 2001 година и беше обявен за най-плодовития убиец в историята на Съединените щати, с присъда за 49 убийства. Всички негови жертви бяха жени, или проститутки, или такива, които се намираха в уязвими ситуации, включително избягали тинейджери. Серията на Риджуей се е случила между 1982 и 1998 година, което поставя изчезването и местонахождението на Кора в самия й център. Тази информация доведе до това името й да бъде включено в списъка на потенциалните и предполагаемите жертви. Но не е известно дали нападателят някога е бил директно питан конкретно за Кора. Без тяло, доказателство или признание, съдбата на изчезналата жена остава неизвестна. Първоначално двудневното й изчезване подсказваше, че може би се е случвало нещо друго. Странното й поведение и осъзнаването, че нещо може да й се случи, само подкрепят тази теория. Мнозина се чудят дали някой от обкръжението й не знае повече за случая й, отколкото признава. Номер 2. 55-годишната Линет Хукър беше описвана като човек, който върви през живота, сякаш открива своя ритъм и призвание и просто се наслаждава на живота. Линет беше родена да бъде на вода, моряк, чийто дух оживяваше в момента, в който лодката докоснеше вълните. Близките й я описваха като човек с приключенски дух, който излъчваше светлина и озаряваше всички около нея. Те казваха, че тя се носеше очи в очи с ламантините, плъзгаше се заедно с морските костенурки и преследваше хоризонта на борда на своята ветроходна лодка. Това беше нейната стихия, щастливото й място, както го наричаше Линет. Авантюристката документираше своите пътешествия, споделяйки видео след видео в своя профил в Инстаграм и улавяше уникалните си преживявания, слънцето зад гърба си и смеха, който продължава да отеква и днес. Почти винаги до нея беше Брайан Хукър, съпругът й от 25 години. Заедно двамата бяха изградили истински живот на борда на Soulmate, устоявайки на бурите и преодолявайки вълните. Заедно. Брайан често се вижда в радостните публикации на Линет, с изгоряло от слънцето лице, усмихнат и весел.
Преди повече от месец нейните публикации в социалните мрежи се промениха. От уюта на познатите морета към Бахамите, където тя и Брайан продължиха да градят живота си. На 29 март тя сподели видео с потъмнялото небе и неспокойните води на моретата край Абако. В надписа си Линет намекна, че щом дъждовете отминат, те отново ще излязат пак по вода за малко забавление. И когато времето се успокои, точно това направи двойката. В последната си публикация Линет сподели снимка на лодки, закотвени в спокойни води с надпис «Няма да ходим никъде за известно време». За съжаление, именно любимото им място на света ще се превърне в неочакваната сцена на изчезването на майката на едно дете, което се случи съвсем наскоро, на 4 април 2026 година, оставяйки семейството й да моли за отговори и общността в шок. Само няколко дни след тази последна публикация, Брайан съобщава, че съпругата му е изчезнала на Бахамите след инцидент, който се е случил в морето. Именно в тази съботна вечер Линет и Брайан бяха навън във водите край Елбоу Кей. Според Брайан, двамата са се отдалечили от яхтата си с 8-футова гумена лодка. Малко след началото на приключението им, лошите метеорологични условия се върнаха. Вълните бяха бурни, а вятърът неумолим. Именно тези условия, според разказа на единствения свидетел, са довели до това Линет да падне зад борда. Тя е носела аварийния шнур на лодката, шнур, който изключва двигателя, ако човекът, който я управлява, падне. Линет падна зад борда, каза той, и двигателят изгасна. Той хвърлил спасително средство в нейната посока, но теченията продължили да я отнасят все по-далеч и по-далеч. С неохота Брайан бил принуден да гребе с лодката обратно към брега. Часове по-късно той се промъкнал през хръсталака и стигнал до лодкостоянката, след което веднага се обадил на полицията. Полицията на Абако, кралските отбранителни сили на Бахамите и пожарната и спасителна служба на Хоуптаун участваха в мащабното издирване, което се проведе в ранните сутрешни часове на 5 април. Тази вечер, когато търсенето се оказало безрезултатно, Брайан се свързал с дъщеря им и я информирал за ситуацията. Няколко дни по-късно, на 8, той сподели публикация във Фейсбук. Това беше снимка на него и Линет, а към нея имаше кратък надпис относно инцидент с лодка. Непредсказуемо море и силни ветрове, като заключи, че съпругата му сега е в неизвестност някъде във водите на Бахамите. Същата вечер Брайан беше задържан за допълнителен разпит, като полицията на кралските Бахами заяви, че това е решение, основано на достатъчно основания, която е излязла наяве. Брайан отрече всякаква вина и беше освободен от ареста 5 дни по-късно. Въпреки това, полицията потвърди, че въпреки освобождаването му, Брайан Хукър остава заподозрян по случая, свързан с съпругата му. От тогава той напусна Бахамите по семейни причини, докато разследването на изчезването на Линет продължава. Описват я като опитна морячка от Олстед, Мичиган. Тя е във форма и е известна с това, че тренира много. Тя има къса руса коса и често носи уникални слънчеви очила в своите видеа за плаване. Полицията все още публикува периодични актуализации. Близките се надяват Линет да бъде открита, а общността продължава да настоява за отговори по този случай. Дъщерята на Линет, Карли Елсуърт, създаде страница в GoFundMe, наречена «Помогнете да намерим и почетем изчезналата ми майка», за да подпомогне издирването на майка си и да я увековечи. Можете да намерите линка по-долу. Информация относно този изчезнал човек може да бъде предоставена на кралската полиция на Бахамите на телефон 919. Карли също е предоставила своя имейл carlyelsworth@gmail.com като точка за контакт за информация, която може да помогне за откриването на майка й. Номер 1. Алоха. Орегон беше дом на Дейн Дейвис през голяма част от живота му. Там той работеше в Уелс Фарго до пенсионирането си, което му даде значително количество свободно време, за да се отдаде на разходките, които толкова много обичаше. Тези чести разходки обаче в крайна сметка щяха да доведат до една обезпокоителна мистерия. Беше 2016 година, а Дейн беше на 66 години и живееше в района на номер 21500 на югозападна улица Джей. Точно през тази година той получи неприятна диагноза. Беше поразен от безпощадното заболяване деменция. Диагнозата остави семейството в търсене на заведение, в което да го настанят, и те работеха с местната неправителствена организация. Докато се опитваха да осигурят място за Дейн, той продължаваше разходките си с времето, което му оставаше. Маршрутът му го отвеждаше до търговския център Хилсбъро Променейд, Уендис и Албъртсънс, разположени близо до Корнелия Спас и Бейслайн Роуд. Дейн също беше известен с това, че пътуваше с влаковете Макс и различни други видове транспорт. Въпреки това, 18 октомври щеше да бъде последната му разходка. Това беше денят, в който Дейн беше видян за последно на улица Джей в дома си, докато проверяваше пощата.
След като не го бяха виждали от този ден, човекът, който се грижал за него, го обявил за изчезнал в местното полицейско управление, което довело до проверка за състоянието му, извършена на 20. Полицията пристигна в дома с надеждата да намери Дейн там или поне някаква следа къде може да се намира. По време на разследването те установиха превозното му средство все още е в гаража. Разбира се, това не беше особено необичайно, като се има предвид, че той страдаше от деменция и не беше в състояние да управлява моторно превозно средство. Необичайното обаче беше, че откриха входната врата на дома му широко отворена, но Дейн никъде не се виждаше. Странното беше, че мобилният му телефон не беше отчел никаква активност в продължение на 5 дни преди изчезването му. Това не беше и първият път, когато Дейн изчезваше, и той често изчезваше за известно време, което тревожеше семейството му. По-рано същата година беше обявяван за изчезнал 2 пъти, но и 2 пъти беше открит жив и здрав. Именно тези 2 отделни инцидента накараха семейството да обмисли настаняване в защитено жилище. За съжаление, не успяха да осигурят място достатъчно бързо и при третото изчезване на Дейн той остана в неизвестност. Изчезналият мъж не може да се грижи сам за себе си поради състоянието си. Семейството се притеснява, че той не може да си помогне сам и се страхува от най-лошото. 9 години по-късно тези страхове не са изчезнали. Дейн Дейвис сега би бил на 75 години и през последните 9 години разследващите не са се отказали. И още през 2023 година бяха положени нови усилия по случая. Семейството също работи в тясно сътрудничество с детективите, надявайки се най-накрая да го върнат у дома. Случаят на Дейн остава неразрешен. Благодаря ви много, че гледахте. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да натиснете бутона за харесване. Също така, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката за известия, за да сте в течение с всички наши бъдещи качвания. Аз съм Top 5 Unknowns и ще се видим в следващото видео.